Успехът означава неуморен труд. Означава да преминеш отвъд границите на собствените си възможности. Успехът е в съзнанието, мислите, във всяка трудност и във всеки страх. Успехът е вярата, стабилността и вдъхновението. Urban Heights. Вдъхновен от съвършенство. Какво се е случило? Тая зала въобще не прилича на старата. Какво точно е станало и на какво се дължи това? Ние намираме се на стадион Viva.com Arena Георги Аспарухов, боксовата зала на Левски. Но вече, както виждаме, чисто ново, така да се каже. Все едно сме в съвсем друга зала. Той, така. Ти ми сподели миналия път, че планирате нещо подобно, само че лично признавам си, че не очаквах да го направите толкова бързо. Ами, чак толкова бързо, може би не, 2 месеца вече. 2 месеца, август и септември. Даже има още малко довършителна работа тук-там е. Но наистина голям обем от работа се свърши. Голямо предимство, нали, за разлика от всички други зали. И се радваме, нали, на новата зала и ни чака много пот. Залата е станала перфектно. Ако нямаше надписи на български, бихме си помислили, че е някаква зала в чужбина. Как дойде идеята за тази промяна? Като че ли вече си беше назряла? Помним как изглеждаше преди това, помним тавана как изглеждаше, долу пода на стилката. С новия президент на Босско Плевски решихме, че наистина това е един от водещите клубове в страната. Тежките чували са супер, има всякакви видове чували, ринговете са нови. Естествено, витрината с наградите сама говори за себе си и чували са най-високо качество. Все едно сме в на Мейуедър залата. Направихме цялостен ремонт. От до покрив, зала, бани, туалетни, съблекални. Всичко просто трябва да дадем най-доброто на нашите състезатели. Като се сетя ние от какви зали сме тръгнали, особено моята първа зала в едно мазе бяхме, чистихме вода в дъждовните дни преди тренировка. Така че вече, ако сравним преди 20 години, 10 години или още преди, в нивото на залите, какво е бой сега тая? Аз съм тук, от дете съм тук, от 11-12 годишен тренирам залата. 95-та мисля, че се записах. И тук съм отраснал. Това е моят втори дом. И да, всичките боксьори са ми от деца, които са почвали при мен. Колко струва реновацията, както много хора ще се запитат сега на залата, за да стигне до този момент, да изглежда по този начин? И то въпрос към президента. С
сумата е доста сериозна, доста внушителна. И в случая това, че е отделена за Левски, трябва да говори нещо и на бъдещите попълнения. Само не на старите досегашните, а и на бъдещите боксьори, че на клуба се гледа сериозно. Гледа се сериозно. Искаме сме номер едно. Да вадиме най-добрите боксьори, шампиони и да вървим напред. Мило, я пробвай това. Който е? Кой ти го купи той? Че ми го купи? Че ми го купи? Аз ли? Не съм ти го купил аз. Я си виж пропонието. Говорихме си в предварителния разговор за Ясен. Може ли да кажеш какво предстои на него? Има ли нещо планирано за негова изява? Има Ясен Радев. Той получи контузия преди 3 месеца близо. Да, 3 месеца беше юли. Скъс сухожилие. При 2 години също му случи пак скъс сухожилие на лявата ръка, сега на дясната. Сега поне ще му останат по-здрави, сигурно се се присем от тах вече за ръцете. И имаше европейско сега, което ще започне 10 октомври в София, до 22 години, но доктор на националния отбор, както аз и националния треньор на националния отбор по бокс Жоел Арате, решихме да не рискуваме, макар че той тренира вече 2 месеца, да гледаме бъдещето, за бъдеще да го запазиме, защото не си струва риска. Как му повлия професионалния му дебют? Очакваше се този момент от доста време сам. Много добре му повлия. Има голямо желание да се развива и в професионалния бокс. И големи амбиции, както той, така и аз. След тази стъпка, която направихте с реновацията, какво следва за напред? Имате ли с новия президент, както ти каза, имате ли начертана някаква стратегия, краткосрочна, дългосрочна, напред във времето? Какво можете да подобрите от към вече като база, всичко е ясно. Можете ли да поемете още състезатели? Защото аз лично съм виждал как залата се пръска по шеловете. Може. Това ни е идеята, да все повече хора, деца се записват и да развиваме всички възрастови групи. И накрая, естествено, крайен продукт в мъжете, където истината, да имаме боксьори в националния отбор, да представляват България и естествено и боксо Куплевски. Борислав Велев, декември месец, Макс Файт 60, юбилеен. Ще издам само, че ще е матч за титла с сериозен противник. И ще изненадаме. Още миналия път, като снимахме с екипа тук с колегите, казахте, че целта продължава да бъде все по-предно класиране. Тоест, това предполага срещи с по-предно класирани в ранглистите съперници. Трябва да е, да. Задължително. Дай Боже всичко да наред, преговори, защото не е лесна работа. Това означава ли, че той приключва с мачовете срещу български опоненти? Ми на този етап не виждам с кой може да играе България, така че да, на този етап мисля, че да. Ако бъде предизвикан, как би реагирал първо ти? Какво би било твоето решение? Как ти съветваш ли го, когато се получи такова предложение? Сядате да го обсъдите с президента и с него ли? Или как процедирате? Да речем, ако сега Петър Драганов, който вече няколко пъти изяви желание да играе с него, ако пожелая съвсем официално отправи предложение, каква е процедурата при вас? Сядате да го обсъдите? Сядаме и го обсъждаме като екип, естествено. Ние сме екип. Но аз не съм чул да го е предизвиквал. Има желание, казвате. Ни предизвика и ни устройва двете страни това предложение. Са доволни и двете страни. Никакъв проблем. Григор спомена нещо за евентуален реванш. По-скоро в сферата на вероятностите. Теоретичното не ми се вярва да поиска реванш. Всички феномени, всички състезатели да са живи и здрави. Това е най-важното нещо. Щастието да бъде винаги с тях. И винаги да мечтаят, да се борят за мечтите си, защото когато човек се труди, мечтите се сбъдват.